Мама така се пусне. Видите, че мама... Ще го смачкаш, бе. Много бързо лета! Айде, коти, твое рете. Я се обърни! Ай, Хапи, пускай се по гъсти. По дупе. Аз 17 пъти от 9. Не е истина. Ох, папи, отивай ти сега. Нагоре. Отивай да буташ. Стилай! Хайде нагоре. Давай. Давай. Кой ще е прав? Добре. Сега влиза. Папи, пусите! Папи по дупе. Пай се смачкам. Пай се там. Ще смачкам. Бе, папи, каква е тази стойка?